Чакай. Сними. Кои двама ще изкарват колата? Чакайте. Чакайте. Давайте нагоре и натам. Давай, изкарвай. Дигай капак. И нататък ако служете. Сега оставете го и пак се дръпнете. Мари, стой си. Кажи веднъж така. Добре. Я натисни едната спирачка. Давай другата. Пусни се едната. Добре. Давай малко жрение, господин. Не си няма да се да пълно спирачка. Сега, леко кобутните, съвсем леко напред. Стига. Айде, натискай спирачка. Добре.